Добро утро. Събота е 6:30. Страшно много ми се спи вчера. Може би съм спал само 4 часа. Няма значение. Време е да си правя кафенце, защото след малко тръгваме. Чакам бат Краси да дойде. Дано да позакъсня малко, че много ми се спи, съм много изморен. Даже малко закъснявам с ставането, ама дано се забавиш, Краси. Първото кафе е нещо уникално. Рано сутрин, особено ако е 6:30. Трябва да вземем една сметанка. Аз лично пия кафето сутринта с... не само сутринта, да и след обяд. С сметанка. Даже 2 сметанки. Напоследък започнах да слагам по 2 сметанки. Защото ми е готино. Да видим сега какво става в интернет пространството. Рано сутрин. Най-вероятно няма никой онлайн. Си проверим малко Инстаграма. Макар че напоследък не качвам много в Инстаграм, просто защото Instagram has been able to access your entire photo library. What? Това е нещо ново. Виждали се? Това не фокусира хубаво. Няма значение да е. На Инстаграм просто тиите. Всичко е позволено. Ако искаш да си използваш приложението с пълния потенциал, трябва да му позволиш всичко. Нали така е, помпа? Бимбата и той стана раничко. Ей, бимба, спинка ли са? О, фак. 7 часа алармата. Бях си настроил 5 аларми, защото не знам дали ще да стана. Край сме написали, че след малко тръгва. Аз съм до никъде. Так му влядах да видя какво е положението на рилските, защото ще ходим там. Изглежда доста яко. Има супер много сняг. Не, честно казано, няма супер много сняг, но има достатъчно количество сняг, което мен ще ме удовлетвори. Ще да ви покажа на камерата всъщност. Това е уникално. Ще направим снимка после като отидем. Да, перфектно. Естествено някакви. Екипирай се за зимата. Това са моите обувки, Това са моите обувки, бомба. Какво има там? Какво има горе? Кажи здрасти. Кажи добро утро на нашите зрители. Може и да е добър вечер, да ви си кафенце ли ще пием? Сладичък. Само да ви покажа какъв епичен изгрев има днес. Муцка. Топа на сезона. Шампиона на купона. Краси дойде естествено, както винаги не закъснява. Значи, Краси, винаги идваш на време, което е малко дразнещо да ти кажа. Престани. Не, ще бъдем съм да представяш. Значи, Краси винаги идва с 5 минути по-рано. Разбрали сме с 7:30, 7:25, той е тук. Винаги, ама винаги. Това е единственият човек, който не закъснява и идва по-рано. Даже по някой път е идва с 15 минути по-рано, вика, ами аз дойдох малко по-рано, ама реших да ти пиша по-късно, за да, нали... Човек не е така. Между другото, изгрева стана още по-красив. Направо е уникално. Хайде, тръгваме, че Краси чака. Мамка му да си взема кафето. Мръсен път. Що не ми отваряш прозореца? Аз директно вратата този път ти отворих. Така ли? Да, защото ли всеки път забравя? Так му обяснявах... че си забравих мисълта. Не, все, 200 си говорих, 15:35 за изгрева. Не, так му обяснявах на моите зрители, че ти никога не закъсняваш. Така ли? Да. Винаги идва с 5 минути по-рано. Защо? Навик. Защо не си като нормалните хора да идваш с 15 минути по-късно? Сутринта станах на време, оправих се, пих кафе, не получих обаждане и реших, че трябва да тръгвам, защото ще закъснея. Не бе, аз между другото винаги... Сега знам примерно, че от нас до вас ми трябва около 15 минути. С изкарването на колата от гаража. Да. Толкова. И обикновено тръгнах в 7:10 и бях пред вас точно 7:30 между другото. Да. 20 минути в случай. По-рано беше. Да, и 26 нещо е. Точно, да, всъщност. Аз го казах за пред камерата, за да звучи по-така. Че си точен. Швейцарски часовник. Напоследък аз много мразя някой да закъснява. Лошото е, че напоследък винаги аз закъснявам. За което се извинявам, ама нали случва се. Когато се чакаме, никой не ще закъснява за нашите срещи. Все пак. Нямаше там. Добанички.
Не знам дали си кое, ама ние трябва да си вземем нещо от някъде. Банички. Топът. Времето беше адски добро. Даже ако трябва да бъда честен, прекалено хубаво. Края на месец ноември, 15 градуса. Можеш ли да си представиш? Очаквахме да е перфектно време за снимки и бяхме страшно надъхани, готови за мръсните бенгари. За съжаление, тъпия лифт не работи, защото вятъра е много силен. Но сега Краси ще звънне в Боровец, да видим другия лифт дали работи. Да отидем на Мусала. Много ми се искаше да посетим Рилските езера. Защото, брат, наистина горе е страшна красота. Просто зимата е уникално. Супер ядно хвана току-що, защото карахме доста. Да. Няма значение, не е много далече от София. Сега каквото и да си говорим е час и половина. Сега ако е малко по-кофти времето, толкова. Но мен повече ме яд. Ти бил ли си сега зимата? Никога не. Да. И това задължително трябва да се види лятото и зимата. Просто е уникално. Задължително. Ама карай, да видим сега какво ще стане. Дали работи лифта на Боровец. Той сайт има малко особен. Но виж в Google. Да, контакти, чакай. Лифта е спрян. Сега тук го виждаме. Още долу на бариерата, където си плащаш за паркинг, там човека каза, даже не искаше да не взима парите, вика, отидете да видите, защото лифта май е спрян. Защото духа много силно вятър. И да, явно наистина е спрян. Няма значение. Сега ще ми какво ще правим. След сигнала, моля, запишете вашето съобщение. Няма да се запише съобщението. За съжаление се оказа, че лифта наистина е затворен. Така да е спрян и няма да работи днес, най-вероятно. Защото вятър е много силен. То не се чува, защото е на някакви пориви. И ту духа много силно, ту няма вятър, което е много кофти. И лошото е, че е страшна жега, в смисъл супер е топ. Може би ето ние огледахме 10 градуса, 10 градуса е страшно много. Не знам, странното е, че аз гледам се на едно приложение и го дават, че духа с 12 км в час вятър, което реално не е толкова много. Да, горе може би е повече. Горе напротив е по-слабо, да, ето ги езерата. Не, същото е всъщност, да. Много тъп. И сега трябва да измислим какво да правим. Искахме да отидем някъде нагоре в планината. Другия вариант е на Витоша, брат, ама на Витоша не ми се ходи. Витоша е тъпо, да. Мамка му. Не знам какво да правим. Ако имате идеи, пишете долу в коментарите. Ние ще ги прочетем. Лифта в Боровец също беше затворен, затова решихме да отидем до екопътека Бели Искър, която е близо до София и също така доста красива. Решихме с Краси да му заснемем едно интро за канала, защото неговото е много старо. Много старо вече, да. И нещо по-раздвижено. Ти реално всъщност там има само снимки, няма клипове. Има един клип, но то е дето махаме така с ръката нещо и е то супер импровизирано. Бе, не е яко. Трябва да се обнови си силата. И да решихме да направим нещо малко по-професионално. И сега снимаме някакви отделни кадри. Но какво ще се получи? Накрая на видеото може би аз ще изгубя нещо и Краси съответно ще направи него както му харесва. Да, това не е лоша идея. Да. И батъл. Да направим един батъл? Да. На кой е по-яко? На кой му е по-яко? Да, на кой му е по-голям. И да, продължаваме. Се поразходим още малко да намерим някое по-готино местенце, защото тук стояхме на един мост половин час. Малко да разнообразим. Има около 42 кадра само на този мост. Тихо сега, не да кажеш. Те няма да разберат. Преди малко гледам Краси изведнъж някакъв трясък. И отивам, гледам той на земята е ловка пъшка, камерата на една страна, направо пълен леж. Викам, този човек се приби. Много мраза тъпи дървени стълби, които са супер тясни и на всичко отгоре са мокри. То, че аз си бях виновен, ама сега последното отпред последното стъпало всъщност е счупено. И аз просто стъпих. Лошото е, че като стъпих, ми се хлъзна крака, фърлих и камера и всичко и си паднах на буската отзад.
Боли сега, дъпенци. Малко ме боли на човек, да? Да знам ръката как. Чакай ви. Защото си ударих и ръката, паднах си на лакът. Кое това е? Кое? Кое е това? Нищо няма всъщност. Знаеш ли Мистер Олимпия как се стягат за бицепса, двоя бицепса в леса? Първо трябва да изпъчиш гърдата, когато я нямам. След това рамото отива назад, прибира се. Много добре. И при стягането трябва да има поклащане. И става така. И накрая има усмивка. Мисля, че си готов за Мистер Олимпия. Естествено, аз имах такива амбиции, ама реших да дам шанс на други хора и за това. На мен. Да. И на Фил Хит, Рони Колман спря отдавна, ама... Той е малко по-голям от тебе. Ран Тери, Той е малко по-голям от тебе, Рони Колман. С леко, примерно 100 килограма. Аз съм 80. Не, аз за години говоря. Той за години. Да, той спря, защото си поставите. Да. Пребих се. Ай сега малко да пусна ясте ръката. До сега краса летя. Гледам, че изпеко малко слънчице. Ама да видим. Между другото има страшно силен вятър. Просто вятър е топъл вятър, но е ужасно силен и то на моменти. Ту е слаб, ту е силен, ту изчезва. И дрона само като го приближа малко по-надолу, гледам как се клати, направо ужас. А да не говорим, че като бяхме до Рилските езера, там реших все пак да пусна дрона за малко. Нали, отшли сме, не да пуснем дрона. И имаше толкова силен вятър, че дрона аз му давам да се връща при мен, той се отдалечава по-надалече. Не знам дали съм направил клипче, когато това се случи, ако съм направил, сега ще го пусна. В момента аз не движа дрона, само леко завъртях камерата, за да видя всъщност къде съм, защото изтръпнах. Просто ужас. И то се отдалечаваш с някаква много бърза скорост. Да, явно по едно време вятъра спря и аз си го върнах. И в момента имам дрон. Да. Разминава му се. И аз имам кръс. Да, защото това е по-важното. Дрона, майната му намалети, че не се приби. И това днеска не влог, аз се заместих. Предишния път бех аз. Да, и чакаме влог, той може сигурно ще излезе по-бързо от това. Това е абсолютно вероятно, между другото. Не, няма, ти нали кажа, че го пускаш скоро? Тази седмица ще гледам да го направя. На тази седмица кога? Да, може да е неделя. Тази седмица? Значи утре? Не, другата. Другата. Да. Добре. Когато успея. Хубаво, сега какво правим? Взем да си ходим. Ходим да ядем. Или? Шкембенци. Не. Шкембенци си бях взел, като ходихме в Благоевград. Не Благоевград, Сандански, да. Накрая си викат, тук правят страхотно шкембе. Да, не съм казал. Да, ние отидахме на друго място. Няма значение, но аз си казах да пробвам шкембето. И явно не съм пробвал до сега шкембе, защото не знам. Да. Викам, този път ще взема шкембе и докато носих, защото тя Силвия си взе кюфтета, нещо и такова и аз ги нося на една табла. И викам, нещо ми мирише гадно. И викам, това сигурно е, да я знам, от кухнята или от тия кюфтета. Слагам на масата шкембето и кюфтетата, мириша купичката с шкембе и викам от... Леш. Да. Проблема е в моята чиния. Проблема е, че ще просто. Ако е направено хубаво, няма да е така. Съмнявам се. Не, шкембето явно не е за мен. Те, нали, хората, както казват, то не знам, ти ли ми го каза, има два варианта. Или много ще хареса, или е отвратително. Значи, аз съм от хората, които се смятат за отвратително. Но всеки със вкуса си. Казвам една котка и си облизала гъза. Релате, като си го пцарва в лапчета. И така, ходим да ядем. Човек, днес трябва да се прибера, да си легна и да няма никакви предмети повече около мене. Освен че се пребих, реших да погавя една котка, която беше супер дружелюбна, между другото. Погалих и в следващия момент така свирепо ме захапа, че ми проби пръста. Смисъл, наистина ми проби пръста. Така да казвам на Краси, има котка, дай да я снимам за влога да вкараме едно котенце. И той като изпищя, извика, хапа, и гледам пръста му в кръв, викаме, бах тази котка. Нали? Да, защото нашата котка също ма хапи, само че тя хапи леко.
Сега има, нали, личи си, че ме е захапала, но няма кръв. И аз като погледнах, викам, кръв. Значи доста яко го е захапала. Не, много яко ме стисна, да, просто перфорация абсолютно беше. Ние затова другия път да знаеш да не галиш. Не, повече не пипам кот. Чужди кот. Така, да завършим влога от колата. Край на влога. Какво да кажа? Толкова да. Да. Хапнахме. Краси беше охапан от свирепа котка. Пребит. Да, пребит. И да се надяваме, че са станали хубави снимки и клипчета. Поне това. Нали? Поне това, да. Поне това. Така че чао, абонирайте се за Краси. Не, за Ванката. Това си е неговия влог. Да, ама все пак да ти направим на теб реклама. Накрая на клипчето ще ти сложа там снимката. Това снимка на пръст. На котката. Аз не успях даже да я снимам. Аз се снимам. Че ми трепери ръката. Ще ти пратя снимка на котката да се види. Добре. Да няма галите тази котка точно. Да, тук при соте. Че сложа колона и... Не тръгвам още, само добре. виждам, че някакъв отзад прави сложни маневри. Да. Чао и до нови срещи. Чао.